Здравейте, приятели! Пиленцата, които раздаваме на софиянци, които са решили да се изместят от София в нашия район, в селата, нашето село или съседни села, се излюпиха. Първата партида, която сме подготвили за едно семейство, където момчето е програмист, е готова. Току-що се излюпи, най-вероятно утре ще му бъде дадена. Виждате ги в момента, те се крият под една специална плоча. Това е апгрейда на люпенето. Малките пиленца се греят на плочка за 80 лева електрическа, която подгрява и им дава нужната топлина. Така че абонирайте се за канала, ако ви харесва тази мисия да разселим София и да завземем отново териториите, които са изконно български, с българи. Абонирайте се за канала и пишете дали също вие желаете да се изместите на село и от каква помощ ви е нужна, защото помагаме. Виждате, в момента показвам колко елементарно, не е задължително да бъдат с тези купените хранилка и поилка, може и с най-обикновени чашки или купички или бурканчета да се хранят първите дни, преди да се преместят в основното им място. Ако ви сте семейство, което обмисля да напусне големия град и да се установи да живее на село, или пък сте от българите, които се връщат в момента в България, които не са никак малко, на всички, които са българи, им помагам да се установят на село в нашите райони, като подкрепата е пълна, естествено, с финанси